Вчера се навърши един месец, откакто правителството встъпи в длъжност. През това време направихме първоначален преглед на системата и на всички проекти. По отношение на самолетите КС-135 на военновъздушните сили на САЩ, в момента на летище София са 10 самолета, като вчера, мисля, че беше ли онзи ден, 4 самолета отпътуваха от България, но това са временно напуснали България. Причината е по моя молба, за да може да се осигури достатъчно пространство за бъдещо мероприятие на президентската институция, когато ще дойдат държавни делегации и трябва да има необходимото място за разполагане на самолетите на държавните глави. По нотата, както знаете, която беше спусната от Съединените американски щати, дата по тяхно искане беше края на юли месец. Решението на Министерския съвет е до края на юни месец, като към момента то не е променено. Очаквам да получим и следваща нота. Решението ще бъде взето на ниво Министерски съвет. По втория въпрос за помощта на Украйна. Ясно вече заявихме, че войната в Украйна няма да бъде решена на бойното поле. Виждаме една позиционна война и колкото и въоръжение да се трупа, единствено, което се получава е загуба на човешки животи. Време е да се седне на масата на преговори. Време е да се търси справедлив мир, който справедлив мир трябва да бъде определен от двете страни, които участват в конфликта. Разбира се, ролята на Европейския съюз е изключително важна. Трудно би се отдала тази роля да бъде роля на медиатор, поради простата причина, че така или иначе Европейския съюз е подпомагал Украйна в нейните усилия в тази война. На Украйна трябват повече хора, а не повече въоръжение. Тя има достатъчно много въоръжение от нашия екип. Така че ние не предвиждаме предоставянето на повече въоръжение на украинската армия.